Какво кара хората и днес да почитат тази древна богиня? Тя е силата за всяка магия, всяко заклинание и всяка тайна в мрака. Дъщеря на Титана Перс, бог на разрушението, и Титанината Астерия, богиня на звездите. Хеката е господарка на магиосниците, вещиците и духовете на мъртвите. Често я наричат богиня на кръстопътищата, мястото, където се пресичат световете. Там тя държи факлите си, осветявайки пътя за онези, които търсят изгубеното. Когато Хадес отвлича Персефона, именно тя е до Деметра, носейки светлина в мрака. Но тя не е само милостива. В битката между боговете и гигантите, Хеката унищожава страховития Клитий със своите магически факли. Чисто я изобразяват с 3 глави или 3 тела – девойка, майка и старица. Така тя символизира началото, пътят и краят. Тя е богиня на магията и затова много често била призовавана в заклинания и ритуали, особено свързани с любов, защита, проклятие и пророчества. Ако искате още такива мистични истории, последвайте ме. Света на боговете тепърва се отваря.